Българите сме потомци на славни войни, строители и цивилизатори. Но според поддръжниците на азиатския ни происход, дедите ни са диви, необразовани нашественици. За да не бъде признат факта, че българите са в основата на европейската цивилизация, се премълчават исторически извори, преначават се артефакти и се налагат политически догми. Наложената и подчинена на чужди национални интереси българска история е многократно фалшифицирана и подменена. Въпросът с определението на границите на Стара Велика България на пръв поглед не би трябвало да е сложен. Истината винаги е най-лесна за доказване, но това не важи за тези, които търсят корените на българите из Азия. Както пише в именника на българските владетели, българите са имали своя държава 515 години преди Аспарух да премине Дунава. Тази българска държава възниква през 153 година и е останала в историческите извори като Стара Велика България. Държавата на княз Кубрат се намира на територията на Стара Велика България, съществуваща там от II век. Няма категоричен официален отговор на въпроса защо Кубратовата държава съществувала само около 34 години в историческите извори е наричана Стара. И Теофан и Никифор твърдят, че там е старата голяма България. От сведението, дадено от Теофан, разбираме, че българи и котраги обитават старата България. Ако те са обитавали Стара България, то това би трябвало да означава, че тя е съществувала и преди. Теофан дава сведение за това къде точно се е намирала държавата на княз Кубрат. От оная страна на северните брегове на Евксински понт, за езерото, наречено Меотицко, от страната на океана през земята Сарматска, тече река Итил или Волга. Към тази река се приближава реката Танаис или Дон, идваща от еверийските врати на Кавказските планини. От сливането на Танаис и Итил, които по-нагоре над Меотицкото езеро се разделят в различни страни, излиза река Куфис и се влива в Понтийско, Черно море, близо до мъртвите врати срещу нос Криопрозопои или Овнешко чело. Теофан продължава. От същото езеро Меотида до река наречена Куфис, където ловят българската риба Ксистон, се намира старата Велика България и тъй наречените котраги, които са също техни едноплеменници. Никифор уточнява местоположението на българската държава по река Куфис. Тук е момента да уточним, че първите български изследователи превеждат Мегали като Велика, но по-правилното е Голяма. Нека да видим коя точно е тази река Куфис, за която Теофан и Никифор казват, че са ловили българската риба Ксистон и се е намирала старата голяма България. Както ще видим, определението на местоположението на река Куфис не е трудно. Според привържениците на азиатския происход на дедите ни, река Куфис е днешната река Кубан. Но ако това е така, то веднага възниква контраргументът, че Кубан се влива в източната страна на Азовско море, а не в Черно море. Утвърждение, че това не е река Кубан, е и че мъртви врати, некрополи, се намира на запад от Крим. Получаваме от друго сведение на Никифор. Той описва бягството на Юстиниан II от Крим към Дунав или Истър, като пътя му минава покрай Херсон, некрополи и след това Истър. Като се приближил до град Херсон и като пуснал кот в тамошното пристанище, изпратил един от другарите си в града. След това Никифор продължава с описанието на бягството. Юстиниан отплувал с тях, минал покрай така наречения некрополи и пристигнал при река Истър. Има основание да се предполага, че река Куфис, която описват Никифор и Теофан, в по-далечно минало се е наричала Хипанис или днес река Буг. Река Буг абсолютно точно отговаря на описанията на старите автори. Тя се намира на запад от Крим, влива се в Черно море, близо до некрополи, за разлика от река Кубан, която се влива не в Черно море, а в Азовско море и
където съответно няма некрополи. Теофан дава още една ценна информация за местоположението на стара голяма България. Най-старият син по име Батбаян, съблюдавайки завещанието на баща си, останал в земите на своите предци. Вторият син, неговият брат на име Кутрак, преминава зад Дон. Тук ключовата дума е зад. За да стигне княз Кутрак зад Дон, то земите на стара голяма България е трябвало да се намират до реката, водите на която се вливат Понтийско море, днешно Черно море, близо до мъртвите врати, срещу нос Крио Прозопой, Овнишко чело. А ако реката е била тази, която се е вливала в Азовско море, княз Кутрак всъщност вече се е намирал зад Дон и не би трябвало да тръгва никъде. Но според историята, той е изпълнил завета на баща си и е напуснал земите на стара голяма България и е преминал в земите зад Дон. Както виждате, истината винаги е по-лесна за обяснение. Уточнихме, че стара голяма България не се е намирала някъде в азиатските планини. Нека сега да видим какво означава определението голяма България. И ако това е голямата България, то къде се е намирала другата България? Когато става въпрос за българската история, рядко се съгласяваме с вижданията на руските специалисти, но тук срещаме едно интересно твърдение. Народите и страните в древността са обозначавали като велики големи не изконните земи, а колониите, които правили тяхната държава наистина велика. Съответно и основната територия на държавата на Кобрат, земята на неговите предци, трябва да се намира не на територията, наричана Велика България. След като уточнихме къде се е намирала реката, покрай която са се намирали земите на стара голяма България и вливаща се в Черно, а не в Азовско море, как мислите, къде отвъд Дунава се е намирала другата България? Къде се е намирала тази изконната България, от която българите тръгват да завземат нови територии? Дали това не са беженци от българските земи вследствие на римската окупация?